Представяме ви четворна 20 мегапикселова Wi-Fi камера от Kasaba. С 4 камери в един корпус получавате максимално покритие на целият обект, без да се налага да монтирате отделни устройства. Горната камера е стационарна. Двете странични се насочват ръчно, така ще гледат към най-важните за вас зони, а долната камера е ротационна, като може да се върти както хоризонтално, така и вертикално от приложението. Също така служи за проследяване на движещ се обект. Всяка камера е с 5 мегапикселова Ultra HD резолюция, което осигурява детайлна и ясна картина през деня, а вечер, благодарение на 32 бели диода, разполагате с цветно нощно виждане в обхват до 50 метра. Има микрофон и говорител, светлинна и звукова аларма, както и специално обособен бутон на удобно място за връщане на фабричните настройки. През безплатното мобилно приложение HiEasy можете да гледате картината на живо, да получавате известие при детекция на движение, както и да преглеждате записи. Моделът позволява наблюдение от няколко мобилни устройства едновременно. Свързването става чрез Wi-Fi мрежи на 2,4 ГГц или LAN кабел, което осигурява лесна и гъвкава инсталация. Корпусът е влагозащитен, а камерата работи надежно при студ, сняг, дъжд, прах и високи температури. Вземете вашата камера още днес на kasabasystems.com.